Пенебар SW е създаден да спре проникването на вода през работни фуги в монолитни бетонни конструкции. Пенебар SW е водонабъбваща лента, която се разширява при контакт с вода, уплътнявайки работната фуга между отделните етапи на бетониране. Пенебар SW осигурява оптимално подобрение в сравнение с пасивните ПВЦ и гумени водоспиращи ленти, като елиминира нуждата от специални части, връзки и заваряване. Освен това предлага контролирано разширяване, което позволява на Пенебар SW55 да избегне някои от проблемите, срещани при традиционните водоспиращи ленти, които са свързвани с преждевременно набъбване преди полагането на бетона. Пенебар SW се използва за всички неподвижни бетонни фуги, които се нуждаят от защита срещу проникване на влага. Типични места на приложение включват подземни конструкции, мазета, предварително изляти елементи, тунели, връзки между стар и нов бетон, шахти, подпорни стени, резервоари, бетонни тръби, паркинги и други. Бетонната структура трябва да бъде чиста и суха и да е втвърдена поне 24 часа преди нанасянето на Пенебар Праймер. Пенебар Праймер е проектиран да направи перфектно свързване между Пенебар SW и бетоновата повърхност. Пенебар Праймер може да се нанася бързо и удобно на строителната площадка, чрез обикновено нанасяне с четка. Когато Пенебар Праймер изсъхне и стане лепкав на допир, нанесете Пенебар SW чрез притискане върху мястото, където е нанесен грундът. Винаги използвайте Пенебар Праймер, за да предотвратите преместването на водонабъбващата лента Пенебар SW по време на бетонирането. При монтаж върху вертикални повърхности могат да бъдат използвани стоманени пирони, за да се задържи лентата на място.